Притчи 6 глава. Сине мой, ако си станал поръчител за ближния си или си дал ръка за някой чужд, ти си се впринчил в думите на устата си. Хванат си с думите на устата си. Затова, сине мой, направи следното и се отърви, тъй като си паднал в ръцете на ближния си. Иди, падни при краката на ближния си и го моли настоятелно. Не давай сън на очите си, нито дрямка на клепачите си, докато не се отървеш, като сърна от ръката на ловеца и като птица от ръката на птицеловец. Иди при мравката, о ленивецо, размишлявай за постъпките й и бъди мъдър, която, макар че няма началник, надзирател или управител, приготвя си храната лете, събира яденето си по жътва. До кога ще спиш, ленивецо? Кога ще станеш от съня си? Още малко спане, малко дрямка, малко сгъване на ръце за сън. Така ще връхлети сиромашия върху тебе, като разбойник, и немотия, като въоръжен мъж. Човек не храни майко, човек беззаконен е онзи, който ходи с извратени уста. Намигва с очите си, говори с краката си, дава знак с пръстите си. Който има извратено сърце, непрестанно крои зло, сее раздори. Затова гибелта му ще дойде внезапно, изведнъж ще бъде съсипен, и то непоправимо. 6 неща мрази Господ, даже 7 са мерзост за душата му. Надменни очи, лъжлив език, ръце, които проливат невинна кръв, сърце, което крои лоши замисли, крака, които тичат бързо да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжи, и онзи, който се раздори между братя. Сине мой, пази заповедта на баща си и не се отклонявай от наставлението на майка си. Завържи ги завинаги за сърцето си, овий ги около шията си. Когато ходиш, наставлението ще те води, когато спиш, ще те пази, когато се събудиш, ще разговаря с тебе. Защото заповедта им е светилник и наставлението им е светлина, и поучителните им изобличения са път към живот, за да те пазят от лоша жена, от ласкателния език на чужда жена, да не пожелаеш хубостта й в сърцето си, да не те улови с клепачите си, защото поради блудница човек изпада в нужда за парче хляб, а прелюбодейката лови скъпоценната душа. Може ли някой да сложи огън в пазвата си и дрехите му да не изгорят? Може ли някой да ходи по разпалени въглища и краката му да не се опекат? Така е с онзи, който влиза при жената на ближния си. Който се допре до нея, няма да остане ненаказан. Дори крадецът не се отървава ненаказан. Даже ако краде, за да насити душата си, когато е гладен. И ако бъде хванат, той трябва да върне седмократно. Трябва да даде целия имот на къщата си. Онзи, който прелюбодейства жена, е безумен. Който прави това, би погубил душата си. Биене и позор ще намери и срамът му няма да се извлечи. Защото ревнуването на мъжа е истинска ярост и той няма да пожали в деня на възмездието. Няма да иска да знае за никакъв откуп, нито ще се умилостиви, дори и да му дадеш много подаръци.